Дошъл ли е краят на четенето или смъртта му чрез социални медии е силно преувеличена? Какво трябва и какво не трябва да четем? Имат ли права читателите? Това са само някои от темите, които можете да слушате в нашия разговор днес с Валентин Калинов и Стоян Ставра. Приятно гледане! Книгата е там, върху шкафчето, на ръка разстояние. Първо я галя, отварям на случайна страница и просто плъзвам поглед по нея, въртя я в ръцете си, вдъхвам я, целувам я, притискам гръбчето или сгъвката и запокитвам я на земята с рогатни, нежно я притискам към гърдите си. Решавам да я чета, решавам да спра да чета. Заговарят ме, грижливо я прикривам под жилетката си. Отивам в тоалетната с книга под мишница. Седнал удобно върху своя трон, чета и чета, оставен на мира самороден читател. Потъвам в сладострастие. Връщам се към обикновения живот. Скривам книгата на тайно място, известно само на мен. След малко ще си я взема. Вече облизвам мозъчните си полукълба. Като любовник съм в очакване на дар. Отлагам консумирането на другия, изчаквам възникването на фантазмите, забавям обладанието, за да се убедя, че обладавам, че съм обладан от обладаването. Така е и с книгата. Мога да я обладавам отново и отново, без да преставам да я желая. Мога и да я оставя в очакване и като лекомислен читател да се прехвърля към някоя друга, печатна нейна посестрима, дори да прехвъркам от една книга на друга, подобно на някой Казанова на четенето. Но ето, че след всичките си изневери, се връщам поривисто към нея, разтваряме на отбелязаната страница, подхващам любовната си история точно от мястото, на което съм прекъснал. Разбира се, случва се тя да окаже съпротива да се разбунтува срещу изневярата ми, да ме принуди да се върна с няколко страници назад, но не и от самото начало, да преповторя началото на връзката ни, когато все още несигурен в чара си и още повече в нейния, пелтечех първите си несръчни и изпълнени с ласкателства комплименти. Я да видим къде изчезна Наташа във втора глава. Ами Обертин? Да, между другото, може да си представя и алтернативно четене на тези абзаци. Аз през цялото време си облизвах мозъчните полукълбайзините. Да, аз много се радвам, че имаме опцията сега да си оближиме един на друг мозъчните кълба. Аз тръгвам. Аз ви оставям с тази визия в главите ни. Една безспорно сладострастна визия. Абсолютно. Радвам се, че ни върна отново към похотта, което беше предходния ни запис. Това беше отказ от един кратък текст на един френски, белгийски, може би всъщност, автор, който се казва Клод Жаво, който е озаглавен Осмият смъртен грях. Според този автор, четенето в цялата му тази еротичност, сладострастност, невъздържаност, дори бих казал, може би, възмутителност, всъщност представлява осмия смъртен грях. Направо си беше чиста поход, Менго. И беше си поход. Да, добре. Разтварям книгата. О, наистина. Размечтахме се. Добре, тъй като днеска, както никога, нямаме формална структура на разговора. Нали, обикновено всичките ни разговори са с много, много сериозни точки. Рамки, точки, подточки, да, описани, изпратени, minutes of meeting, цялото нещо. Какво ще кажете да започнем първо от нещо, което никога не съм ви задал като въпрос. Каква е дефиницията какво на четенето? Какво е четенето? Валя, давай, че. Пробай, че вече ми е късна. Първото, което ми идва на ума да кажа, е, че четенето е всичко. И с този акт едновременно ще затворя вратата пред всяка една дефинитивна мисъл и същевременно обаче ще... Или поне бих се надявал да експлицирам нещо, което четенето наистина носи в себе си и контакта с книгата носи в себе си и ни дава. И давайки ни поразява и ни въвлича в себе си. Това е една базисна първозданна свобода, която ние обладаваме четейки, защото обладаването на книгата, това, което Жаво много добре експлицира и илюстрира, всъщност е обладаването на една свобода. Та в този смисъл, една такава дефиниция, която не е дефиниция, четенето е всичко, която разбира се има своя аналог в, и антипод в четенето е нищо, всъщност обаче ни насочва именно към тая свобода. Четенето е всичко. Добре, да, предложа аз една дефиниция пък на Ханс Робърт Яус, която обаче ще прочета от книгата на Александър Кьосев, Караниците около четенето. И това е дефиниция за доброто четене. Нали, той
Яус е специфичен, той е свързан с история на публиката и прочее, но нека да предложим извън контекст така. И ще прочета две неща. Но и аз да прочета нещо, все пак, не може. Доброто четене е такова четене, което освобождава текста от неговите думи. Аде. И сега ще прочета нещо малко по-дълго, което ще е хибрид между казано от Яус и казано от Кьосеф. Литературното произведение не е съществуващ сам по себе си обект, който по всяко време изглежда по един и същ начин. То не е паметник, монологично разкриващ своята вечна същност. Произведението прилича повече на партитура, ориентирана към непрекъснато подновяващия се резонанс на прочета. Много важно понятие. Между това всичкото е на Яус, цитата. Която освобождава текста, тая партитура, от материята на думите и му отрежда актуално съществуване. Думата, която в момента на говорене състава събеседника, способен да я разбере, ако ме разбираш. И от тук нататък Кьосеф, още едно изречение. В исторически план това означава, че творбата не е устойчива нормативна скала, може и двете неща, не е сложила тук ударението. Това показва отново, това пък ето искам да освободя четенето от думата. Uh-huh. Само липсата на едно ударение това дава и дава възможност, на интерпретация, веднага. Защото това, което кой каза и Валио, нали, че е свобода. Четенето е форма на свобода. Нали, ето ти го това. Нали, нямам ударението и мога да прочета това и като скала, и като скала. Творбата не е устойчива нормативна скала, хубаво, що е път, че го прочета така, е това взаимодействие, освобождаване на текста от, от думите, а е по-скоро серия от литературни срещи, събития на контакта между текста, индивидуалния читател, публиките и техните очаквания. Тоест това е едно взаимодействие, в което аз все пак съм свободен, как точно ще го направя. Тоест четенето е под мой контрол, в този смисъл е свободно четене. Нали, понякога може да има и наложено четене. Тоест в... по начин, по който аз го разбирам това нещо, е четенето е акта на това една книга да е полезна. Точно това казахме двама. Мисля, че приключи този епизод. Това, което е хубаво обаче, е, че всъщност ти веднага ориентираш едно възможно дефинитивно говорене. През практичното. Не, през книгата. И това можем да го използваме като своеобразен плацдарм за развиване по-нататък на някакви мисли в нашето взаимодействие. Четенето предполага книга и четенето е четене на книга. За момент слагам в скоби това дали книгата ще е електронна или книга от хартия. Тя може да не е от хартия, може да е от пергамент, например, старопечатна книга, може да е ръкопис и така нататък. Въпросът е, че четенето се ориентира спрямо един специфичен обект. Това е обектът книга, който претърпява определени исторически трансформации и така нататък, а не към обекта текст. В този смисъл аз ви предлагам да избягаме от определени наивни разбирания за четенето, като това, че то е свързано с декодиране, с процесиране на информация, с, разбира се, най-напред възприятие. Да заскобим тези тривиални лично за мен ориентации и да се насочим към четенето в качеството му на четене на книга и сега даже дори ще си позволя още нещо по-дръзко. Четене на художествена литература. Защо? Защо, Стояне? Защо? Защо? Защото, добре, може би и хуманитаристика и така нататък. Но искам да го спася, искам да го спася от всевъзможни форми на утилизация. Тогава, когато ние четем една статия, защото ни трябва някаква работа да извършим с нея, трябва ни някаква референция, това е форма на работа, която, разбира се, е форма и на четене, но която според мен доста се отклонява от представата за еротиката на четенето, която Жаво ни дава. Тоест, вие всички знаете, че когато една еротика се автоматизира и механизира, тя се превръща в порнография. В този смисъл, утилизиращото четене е всъщност порнографирано четене. То превръща еротиката на четенето досега до свободата на другото и до другия в неговата свобода, превръща го в порнография. Та затова предлагам, само предлагам, такъв тип ограничения. Окей. Да, между другото, аз точно трябва да попитам едно нещо и след това ще го кажа за фикцията, защото тук има една друга теория на Изер, аз мислих по-нататък, ама ти като каза фикция, то е точно... Много го засегнах от началото нещо. Да, напротив, даде ми плаж. Не го засегна, възбуди го. Добре. Разтвори го.
Да, между другото, ще да попитам, четене ли е това, че, когато чета постове във Фейсбук, четене ли е когато чета етикетите на продукти, разбира да се, дали има яба, да, ти декодираш, разбира се, ти декодираш, да, и преработваш информация, защото, но аз си, то това аз си представям разговора, аз си представям разговора отново във връзката между текста, книгата и читателя. Да. Добре, в такъв случай, преди да скочим в тази рамка, само имам един наистина въпрос, който наистина ме любопитам в рамките на четенето. Ще се върнем на фикцията. Ще се върнем и на фикцията и ще си влеземе в рамката, която сега зададохме, с която съм съгласен. Тук има ли някаква качествена разлика според вас, защото примерно за мен е именно не мога да я вербализирам, в това да четеш дълги текстове, спрямо това да четеш нещо кратко. Няма пред задължително статус, може да е нещо, което ти е две страници. Може да е поезия, например, да, да кажем. Но примерно за мене има качествена разлика от това да вляза в текст-текст, където да е дали ще е някакъв роман или дали ще е популярна наука, или няма значение. Mm-hmm. А това да прочетеш дълъг текст и да го анализираш или осмислиш, или да влезеш mm-hmm. в света, в който, нали, се случва и така нататък, е много по-различно от четенето на нещо, което е кратко. Просто някак си изглежда, че има някаква минимална дължина, която не знам колко е, която не ти позволява просто да влезеш в текста по същия начин. И не знам това дали вие го препознавате. Ами, аз нещо. Не знам Стоян какъв опит има. Впрочем, той вероятно има интересен опит, защото знаем, че законовите положения са количествено много, но от гледна точка, част от тях са много, много кратки. В смисъл, ние знаем, че един член не може да е... Един, нали, така, освен ако не е на Европейския съюз някой. Освен ако не е на Европейския съюз, но един член не може да е 20 страници. Нали? И тук са въпросите, да, за тълкуването и така нататък, и така нататък. Аз обаче си мисля един по-прост начин да го разчоплим това, което казваш. Безспорно, по-дългите текстове изискват повече когниция, така да се изрази грубо, т.е. те изискват повече психична енергия или когнитивна енергия. Освен това, при по-дългите текстове понятието цялост, което е особено важно за нас и за нашето смислополагане, защото ние винаги, когато работим през целостта, през ограничеността, през определеността, винаги имаме едни ориентири, на които можем да базираме доста устойчиво нашите разбирания, с така претенцията за това, че наистина се осъществява някакъв процес на разбиране, изхващане и възпроизвеждане съответно. Обратно, краткият текст идва с едно понятие за ограниченост. Чисто физиологическа, така ще го кажа, физическа ограниченост. И съответно физиологическа ограниченост на усилията ни да подходим към него. За разлика от дългия текст. От друга страна обаче, една базисна идея в литературознанието, говорим за литературата, ни казва, че всъщност текста постоянно се отваря навътре. И той всъщност се състои от множество равнища, през които ние можем да потъваме и да изчезваме. И от тая гледна точка, нещо много просто, като 2-3 фрагмента на Сафо, всъщност могат да представляват изключително сложна плетеница от смисли, които да ни вкарат в себе си, в своята игра, да ни объркат, да ни провокират, да ни омагьосат и много дълго време да ни държат в своя плен. И това, впрочем, се случва, когато хората четат поезия. Аз не случайно и докато ти говориш, това и казах, като опита за поезията е такъв. Нали, не говорим за Омир или за епическата поезия, говорим за лирическата поезия. А дали също и въпроси на внимание? Знаете, той е експеримент, където ако стоите просто достатъчно дълго пред огледалото и се гледате, просто се гледате в очите, нали? И просто не правите други неща, не си мислите неща, просто се съсредоточавате в това нещо, че просто света започва да става малко странен, нещата почват да стават малко криви. Нали, смисъл почва да е, нали, почти халюцинация, но не точно халюцинация. Дали следствие на такова внимание, което отделяш на по-дълъг текст, продължение на повече време, просто ни вкарва в по-друг свят. Ето стигнахме пак до фикцията. Да. Реално. Той ни вкарва в пространството на една другост. Защото онова, което четенето ни разкрива и онова, именно на което ние базираме нашите аналогии между четенето и сексуалността, е досега с другото. Дайте сега да ви прочете Изяра вече. Защото дойде момента, макар че ти по втори път, по втори начин стигна до него. Нали, една негова книга «Фиктивното и въображаемото» от 93-та година, отново цитирана през Кьосе, защото тази книга за караниците около четенето обобщава страшно много теории за четенето. Аз само две ще си позволих да цитирам, но тази е свързана именно с фикцията. Нали, тая потребност от неидентичност. Нали, от изплъзването на онези твърди роли, които се опитват да и наложи обществото, от свободата по отношение на властващите семантически системи, изграждащи очевидни светове. И това е
на Кьосеф цитат. И вижте, малко повече прощу от него. Това е на Кьосеф текст, нали? Не е на Изер, но касае, нали, теорията на Изер за тая фиктивност, нали? Това, тая другост, която се нуждаем. Различни светове, в които да попаднем. След това ще се опитам да го интерпретирам пред това колко време ми трябва да влезе и да държа там в това. Какво е усилието, което трябва да положа и как влизам в тези фикции, фикционни светове по различните форми на четене. Фикцията и нейният подвид литературата предлага вместо една такава роля множество разнородни маски на живия човек. Една определена фиксирана роля в света, в която живе. И за тях той получава възможност, каквато реалният живот не му дава. Не само да играе с това множество, но и да спечели дистанция спрямо собствената си реалност. Да схване социално наложената си роля и позиция като само една от възможностите. А чрез това да спечели възможност да изрази иманентната си множественост и различност, което идеологически ограничената реалност в кавички не му е предоставила. Тоест фикцията предлага на своя читател екстазис. Да. Възможността е едновременно да пребиваваш вътре и вън от себе си. Да спечелиш себе си в дистанция чрез проиграване на възможните човешки роли. Още ще прочета малко. В случая за нас е важно това, че тази антропологична печалба на тази множественост няма как да бъде постигната освен отново чрез динамичен процес на четене. Нито маската, нито личността са напълно присъстващи в фикционалния текст. По-скоро факта на четене, те се явяват като непрекъсната динамична смяна между присъствие и отсъствие. Игри между маска и маска, личност и маска, маска и личност, личност и личност. Различните възможни роли стават хоризонти една на друга, започват да смислообразуват. Така динамиката на читателския акт позволява на личността да се самопродължи отвъд това, което е в ограничената реалност, кавички, а това става чрез пораждане на динамичен смисъл, процес, невъзможен без активното участие на читателя. И сега, въпросът е, това активно участие на читателя, до каква степен трябва да бъде усилие, колко дълго може да продължи и, нали, по какъв начин ние конструираме такива светове, в които намираме своя екстазис. Даже би казал екстази си. Нали? Тоест ние работим, за да ги конструираме практически. Да, това е активното четене, за което казва. Динамиката на активното четене като процес. Аз само бих искал да кажа, че това, което Изер казва за фикцията, можем спокойно да го приложим. Той го казва по отношение на фикцията. Ние можем да го приложим изобщо към четенето. Да. Тази екстазност е всъщност екстазността на четенето. Да. Фикцията и нейният подвид литературата. Да. И то не коя да е литература, нали? Точно тази, за която ти искаш да говорим. Художествената литература. Защото ако тръгнеш да четеш физика, нали, най-вероятно няма да намериш това екстазис. Ще намериш нещо различно. Да. Да. И в този смисъл сега въпроса, нали, на който е много важен. Трябва ли да четем, за да направим това? Или е достатъчно да влезе в една игра, защото там може да се намеря 5-6 скина, както ги наричат. Нали, така. Не било аватари, това е скинове. И да живее, нали, точно в екстази всякакви различни маски. Нали, така, и маска, личност и маска, игри, присъствие, присъствие. Нали, защо ми е книга? Ако искам такъв екстазис, просто да се освободя от оковите на реалността, 93-та година не е имало, може би, ти ще кажеш дали е имало такива игри, но все пак е имало. Не, сигурно е нямало такъв тип игри, в които да се освободиш изцяло от реалността в кавички, нали, там нейните твърди роли. То е много различно нещо. Между другото, самото ти си играл също игри. Да, да. Нали, то просто е различно. А, и какво е различно? Добре, аз ще тръгна точно с това, какво е различно. Ма нека, ти кажи какво е според тебе различното. Защото аз смятам, че е различно, но и там може да търсиш подобно. И, не, може да имаш загубване динамика също в игра. Това е лесно да може да се загубиш и да се асоциираш в. Да, ти го наричаш скин, той е героя и няма значение. Нали, ти може да се загубиш и да се припознаеш с това нещо, но то е малко повече като. Пример, като влезеш и почнеш да караш кола, нали, ти се асоциираш просто с колата. Нали, ти като завиваш, нали, ти завиваш, нали, завива колата. Нали, ти не го интерпретираш толкова като инструмент. Някои скинове показват ти как изглеждаш в играта. Да. И по-скоро аналогията, която правя тук е, че ти рано влизаш вътре посредством някакъв апарат, някакъв инструмент, с който манипулираш вече този свят. Докато ефектът при четенето е много по-различно. Смисъл, то е различно от гледане и на филми. При мен аз никога не съм имал сходен ефект от четене, докато гледам филм, защото не мога да вляза по същия начин. То, ти си наблюдател на филма и винаги оставаш наблюдател. Докато при четенето, поне аз като съм чел някакви по-дебели, нали, книги, които са ти особено свързани с някаква фантастика или там sci-fi и прочее, то имаш едно възпроизвеждане на този свят, където хем ти може да се представиш като част от разговора, но може да си част от друга част от разговора. Ти може да си част от ландшафта. Ти може да наблюдаваш само елементи от цялото нещо. Ама как това се различава от книгата? Защо за тебе, доколкото разбирам, по-пълноценно е четенето на книгата или не съм прав? Ами, принципно, за някои неща работи много по-добре.
кое? Книгата. Кое, кое? Книгата, да. Да, да кажи кое е работи. По-добре, че това остана ние. То е трудно да, да ти го опиша. В смисъл, за мен е... Изър също смята така. Ще ти кажа само след малко, ще дадем на Валю после да, за реплика, но искам после да ти отговоря, но кажи да видиш Изър после какво казва на този отговор, на този въпрос. Чисто за мен е, изглежда, че има някакво... Някакво създаване просто на светове в главата ти, което не знам как се случва като, като процес, обаче е нещо, което не мога да си представя реплика на този процес в други действия, дали ще е с игри, дали ще е с филми, просто изглежда, че другите неща правят друго нещо. Да. И, и е свързано според мен с това, което в началото питах нали, вас двамата, с тая дължина, защото този ефект се получава след определено количество четене. В смисъл, влизаш в някаква страница и по едно време... И въпреки това, пак не са същите, нали? Там не, нямаш го този ефект. Не мина, сякаш без този процес. Защото второто, второто нещо в заглавието е въображаемото. Нали, фиктивното и въображаемото. Значи всъщност не е достатъчно да е фиктивно, нали, т.е. измислено. Трябва и ти да си го въобразил. Да, да, така. Нали, т.е. книгата не ти дава... неща, които можеш да видиш, докато играта влизаш и виждаш, точно. Всичко ти е ясно. Както може е при филмите, да. Колата. Също. Тя е нарисувана, какво да я въобразявам? Да, така. Нали, няма го това нещо, а то е там вече. Докато в книгата го няма, аз чета нещо, нищо, това са букви, човек. Нали, за да се превърне в нещо, което чета, аз трябва да се го въобразя. И това го нарича Изер. Нали? Ето виж какво казва това, роене на световете, на реални измислени светове. Има една техника на надскачане. И това става чрез себестроене и светостроене. Не това, което ти каза, нали, светове. Нали. Ето това е според мен е ключово, че през четенето ние се учим, нали, благодарение на нашето въображение, да строим светове. Докато при електронните игри и при всичко останало, дори при филмите, там всичко вече е построено. Вече построено. Ти просто си вътре го населяваш. Много интересно, да. Това е, това е един ключ, който е... На мен ми се ще малко да поговорим и за историята на четенето, но това може би след малко. Сега захапахме някакси феноменологично да говорим. Ние всички знаем, че обикновено към четенето се отнасят две много устойчиви, мисля, че номинации. Едната е свързана с потапянето, да се потопиш в книгата. Другата е свързана с това книгата да те грабне. Много често се казва, да бе, тая книга като те грабне и не те пуска. Нали? Това означава, че толкова не е интересно, оставиш, не можеш да я оставиш. Толкова интересно, ще ти буквално пристрастено искаш да се движиш заедно с нея, за да разбереш какво ще стане накрая. Един типичен пример за това, разбира се, са криминалетата. Но и не е достатъчно, няма нужда да реферираме към тях. Разбира се, всяка една голяма литература, да кажем Война и мир или Ана Каренина, препраща именно към такъв тип въздействие. Но бих искал да кажа, че тук трябва внимателно да проследим два модуса. Модуса на пасивното, защото действително четенето е свързано с това ти да се оставиш. Едно оставяне, което е радикално оставяне на другото, и което може да те накара да изчезнеш от този свят, който те заобикаля. Да бъдеш всмукан в книгата, посредством поредица от иначе прости психологически механизми, като да кажем идентификацията с героя и така нататък. Но книгата може да направи така, че света за теб да изчезне. И такъв е опитът, който представя Пруст в началото на Последите на изгубеното време. Там има един прочут пасаж, в който той описва своето четене като, като дете. Имам предвид героят Марсел на Последите на изгубеното време, големия роман на Марсел Пруст. Описва своето четене и казва как... книжните герои, героите в книгата му изглеждат много по-реални, така както и измислените пейзажи в книгата му изглеждат много по-реални, отколкото заобикалящите го природни пейзажи. Разбира се, буквализирам и редуцирам изключително много. Това е разказано на 2-3 страници, просто естествено. Но тази идея за пасивността, за това, че човек се опасивява доброволно, че той доброволно избира една пасивна позиция, всъщност трябва да се разбира само на един план. На един втори план съществува това, което Изер нарича светостроение, себестроение и надскачане, и което всъщност постоянно изисква активната работа на читателя и на съзнанието на читателя. Четенето е не просто когнитивно преработване и декодиране и процесиране на информация. Това е един процес, който става неволеви
в някакъв смисъл. Нали? В момента, в който влезеш в това. В момента, в който ти влезеш, да. Мозъкът така работи просто. Но аз не говоря за този тип работа. Аз говоря за работата на съзнанието в повиш смисъл, в който това съзнание постоянно трябва да си въобразява. Това съзнание постоянно трябва да следи някакви неща. Какво казва този, какво казва онзи, кой ще бъде убиеца накрая, кой в най-голяма степен изглежда да е убиеца. Нарочно давам този примитивен пример с криминалето, защото той, криминалетата работят по много, много такива нормални, естествени, прости за схващане механизми. Когато ние четем едно криминале на Конан Дойл или на Агата Кристи, ние постоянно си задаваме въпроси. Освен това, ние постоянно недоволстваме. Виждате какво казва Жаво. Книгата ме успорва, тя ме кара, тя ме ускучава всъщност. Изобщо не е казвам, че всички книги трябва да ни грабват. Напротив, има книги, които ни карат да спорим, да не се съгласяваме с тях. Има книги, които ни досаждат, има книги, които ни карат да ги подчертаваме, има книги, които ни карат да ги захвърлим. Всичко това нещо е активно, трябва да се съгласим. Тоест, виждате по какъв особен начин книгата като предмет и четенето като взаимодействие с този предмет ни поставя на точката между активното и пасивното. Една пасивност, която постоянно преминава в своята противоположност и обратно. Тази противоположност на активността постоянно преминава в пасивност. Нали знаеш обикновено кой е убиеца? Лелята е убиеца. Особено при Агата Кристи, почти винаги е лелята убиеца. Лелята убиеца. Само от сега ви казвам спойлер. Освен ако не си е сменил пола и тогава Чичото е убиеца. Лелинко. Ето имаше Лелинчо, беше... А не, моля се, не ме вкарвай сега. Мъжа на лелята е Лелинчо. Дай да си продължим на лелята. Представиш ли си дефинирам през това, че си мъжа на лелята? Да. Една... приятна идентификация, обективация. Казахте да не почнеш. Както да. Толкова добре започна, Валя, го разваляхме с лелята. Ти си виновния, с Линко. Ме вижте, смисъл, понякога наратива не е хубав. Ама виж, да, това, което каза, аз ще го бутна в една негова тема тук, защото ми се струва, че отива нататъка. Един автор, за който си говорихме, че е бракониерството. Че четенето може да е активно и в друг смисъл, даже в някакъв политически смисъл. Нали? Освен нали, това взаимодействие в книгата, което по-скоро е увличащо и те превръща в някакъв партньор на автора, макар че автор е по-скоро въображаем партньор, ти си партньор на целия този свят, си взаимодействаш по някакъв начин със света, а не толкова с автора. Да. Автора го се тъпва, нали? Да. Но все пак той има някакъв контрол. Нали? Най-малкото върху структурата, през сюжета, фабулата. Не, нали? Има някаква намеса в тая динамика на четенето, но действително в някаква степен всяка книга е книга-игра. Нали? Ако го прочетеш така, то отиди на една коя страница. Нали? Т.е. отиди към този свят. Има такова взаимодействие. Но има и опит някакси читателя да се изправи срещу автора. Това искам да кажа в някаква степен. Понякога има текстове и книги, които са дадени, за да ти въздействат. Начинът по който, т.е. това е властта на автора. Има много такива теории за четенето, които го разглеждат като акт на еманципиране от автора в някаква степен. Даже аз после бих искал да говоря за различни политики на нечетене, ама или по-нататък, защото и нечетенето може да бъде политически акт. Тук само но четенето може също да бъде акт, с който аз съпротивлявам срещу властта на определени автори. Тут само искам да пробвам едно разграничение. Мисля, в този смисъл, не е ли всяко четене някакво възпротивяване срещу автора, така, дори не волево. Защото най-малкото, че и ние тримата го хванаме една книга и се опитаме да прочетем нещо, което някакво описание примерно на герои, неща и така нататък. Стига те да не са безкрайно щателни. Ние винаги ще си вложиме някакви наши смисли в цялото нещо. Мисъл, то ще изглежда по по-различен начин, отколкото е главата на автора. И само по себе си ние полагаме тия разлики, които те са свързани с някакви разлики вътре в нас. Противи, но те не са съзнателни, те са естествени. Аз така че може да са несъзнателни и съответно това ще го различи. И хем създаваме нещо заедно с него, да. Хем създаваме нещо заедно с него, хем то се различава. Да. Това безспорно е така, но трябва да имаме предвид, че самия факт, че ние сме взели една книга, означава, че ние сме отделили някакво време, което означава, че ние автоматично сме влезли в играта на едно желание. Дали това е желанието на автора, тук няма нужда да го коментираме, защото аз продължавам да изпитвам определени подозрения към категорията автор. Така както Барт, Фуко и прочие цялата структуралистка и постструктуралистка традиция. Но имайки предвид, трябва да имаме предвид, че да четем, това вече означава да се отворим
към един друг. И това е феноменологичната, много силно феноменологичната картина, която, да кажем, един голям френски литературовед, като Жорж Поле, ни дава за четенето. Значи, Стоян тая вечер ще говори за немци, аз обаче ще говоря за французи. Така се разделихме. Някакси без да сме го мислили. Той спомена Изер и Яус, двама много големи, много големи изследователи и хуманитари на четенето и на рецептивната естетика и така нататък. Но аз ще спомена Поле и Мишел Дюсерто след това, но Поле има една прочута статия от 60-те години, феноменология на четенето, в която ни казва, че всъщност четенето е много специфичен акт, защото книгата чака да бъде прочетена. Една книга, едно желание, айде може и така да кажем, желанието на автора, нали, и книгата съответно чака... Бързо, че книга ме чака на легло. Книга, това е другия книгата начин. Чака да бъде прочетена. Какво означава това? Това означава, че книгата може да се осъществи, книгата може да довърши своята, своя теос именно в акта на четенето. Книгите се правят, за да бъдат разкрити в акта на четенето. И даже не просто за да бъдат разкрити, а за да се саморазкрият в акта на четенето. Това означава, че книгите са един много особен обект, не напълно обект, даже бих казал обект, който е на субективен обект, субективиран обект, бих го нарекал. Да, може да кажем, защото... че обект. Не, обект не е, но... Зависи. Но може да е обективиран субект, обективиран субект или субективиран обект, който ни се дава в акта на четенето. Акт, който прави една поредица от редукции, които за Поле са изключително фундаментални. От една страна, четенето прави така, че самата материалност на книгата изчезва. Когато човек е потопен в Ана Каренина, той е потопен в отношенията между Ана и Вронски, мъжа и любовника. Така. В тези отношения или в сай-фикшена, за който ти говориш, същото е. Ние сме потопени в този свят и в него ние участваме. В него ние сме вградени. Било то като наблюдатели, било то като активни герои, дори бихме казали, било то като някой, който оценява и казва, а не, това не е психологически, това не е убедително. Нали, който е извървял, да кажем, едно криминале и накрая разбира ако е убийца и това не му харесва. Защото той казва, не, това не е психологически, психологически убедително. Обаче забележете, в момента в който е казва това не е психологически убедително, всъщност той вече означава, че той се е хванал на тази игра, защото четенето го е изненадало, защото книгата не е била тази, която той си е мислил, че е. Това е едно фундаментално, една фундаментална позиция на другост и една фундаментална интервенция на другото в нас, когато ние се окажем излъгани. Накрая си казваме, бе, аз си мислих, че е лелята убийца, а то се оказа чичо. Но искам само да довърши и ще свърши да не стане много дълго, но от една страна четенето прави така, че околния свят да изчезне. От друга страна обаче, четенето прави така, забележете, че другият да се появи. При това да се появи не къде да е, а да се появи в моята глава. И мисля си, че това, което вие преди малко обсъждахте за видеоигрите и за книгата, ето тук получава една своя реализация. Ние се оставяме на мислите на някой друг, на думите на някой друг, на стила на някой друг, да кажа, точно, който нахлува в нас. Ние се отдръпваме, ние се отдалечаваме. Дори и тогава, когато го критикуваме, дори и тогава, когато ние четем и казваме, какви сте глупости, какви сте глупости, въпреки това, ние се даваме на тези глупости. Ние ги четем. Това означава, че автоматично заемаме едно такова не място, в което на преден план излиза другия. Излиза фундаменталния принцип на другостта, който се реализира през нашия собствен акт. Това означава, че тази другост се реализира вътре в нашия собствен субект. Това означава, че тази другост, другостта, която идва до нас от четенето, разцепва монолитността на нашето съзнание. Това означава, че когато ние четем, ние не сме при себе си. Ние сме при някой друг и някой друг е при нас и то така, че ние изобщо не можем да се дистанцираме или дори и когато се дистанцираме и казвайки не, това са пълни глупости, ние въпреки това отчаяно се опитваме да се отлепим и да извършим едно еманципиране, което не е възможно. Защо не е възможно? Защото то ни е дадено в самия акт на четенето. И затова Поле казва, и сега ще приключа, затова Поле ни казва, че всъщност когато ние четем, ние постоянно сме в това пространство на взаимодействие с другостта, която другост идва в нас. Другото идва в нас чрез книгата и ние му се даваме.
И това, което само искам да допълня, защото ние на един предишен епизод бяхме говорили, по този начин бяхме разграничили четенето, нали, на книга, написана от автора, и четенето на ChatGPT, което да. Е написал нещо, да. И така нататък. Нали, че има някаква форма на взаимодействие с човека. Според мен е инструмента на това нещо, наистина е конкретно стила. Не е нещо друго. Не е естеството, а е сякаш стила. Защото той има винаги един много специфично усещане от цялото нещо. А, аз би казал езиковостта, но те разбирам, защото езиковостта прави това, че всъщност ние си мислим, че има граматика и правила, но всъщност няма граматика и правила. Има постоянно отместване. Имаш предвид под стила е именно този субект, който е подпъхнат под книгата, под четенето, който ти по някакъв начин пропозираш, да го наречем. Mm-hmm. Тоест, ти предполагаш, нали, че, защото и ChatGPT може да ти лиментира някакъв стил, обаче някакси ти отказваш да приемеш, че той има душа, нали, този стил, може. Че не е човешки. Въпрос на пречупване е това. Mm-hmm. Затова винаги съм вярвал, че това твое съображение е въпрос на време. Нали, тоест, нали, няма такова нещо като стил. Ето, както, знаеш, че съм относително обективен, но принцип, просто за това нещо. Ясно, не, просто тук специално си леко романтичен в това отношение. Нали? И аз смятам, че е въпрос на време. Стояне, но само да кажа, извинявай. Добре, не, реплика към тебе. Все пак ChatGPT се появи доста след като стилът като фундаментално понятие на изкуството и на литературата съществува. И ChatGPT е в ролята на имитатор. Да, но и на... Той как не... се появява един стил? Ама ChatGPT имитира. Оригинален стил. Имитира. Добре, има ли оригинални стилове? Има това хибриди. Айде, да не се, точно това да не казвам, че... Да не се разпростираме. Голяма okay. приказката. Има за мен оригинални няма по принцип оригинални. Има специфичност. Да, има специфичност, която можеш да имитираш обаче. Може да създадеш, нали, без да си човек. Това, както и да е. Това е друг разговор. Но това не е атака, която беси уръстила. Да, към четенето обаче. Добре, добре, добре. Защото при четенето и това, което казваш, ти нещо, което исках да продължа, а то просто се изгуби. Не може да влезе в момента, в който има смисъл да влезе, и сега ще трябва да върна разговора и да преразкажа нещо. Така правят. Да, трябва да се записват като мен, глупавите, за да мога да се върна. Ти каза нещо много важно, че книгата, нали, не е обект, но тя не е и субект. Каза, че не е и обект. Нали, тя в някаква степен, ние подхождаме към нея като към обект, но всъщност тя не ресубективира. В някаква степен, аз бих я нарекал, и сега наистина видях как изглежда това нещо в речника, бих я нарекал обект. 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 И гледайте какво означава обект според речника. Обект е грешно изписване на обект. Значи за мен книгата е точно това. Стяне, какво, това какво е обект, измисли? Който грешно какво? Възприемаме като обект. Но всъщност той ни ресубективира. Той ни разбърква отвътре. Защото аз не смятам, че тук имам взаимодействие с някой различен от мен самия. Нали, това не е взаимодействие с автора, не е взаимодействие с стила му, макар че това е просто средата. Не, това е взаимодействие в която, с езика, трябва да се съгласиш. Но, не, форма през езика с моето въображение. И от тази гледна точка, нали, реално тук няма нито обект, даже бих казал, че мога да е субект, може да е, т.е. да сгреша начина, по който се изписва и субекта, и е обект. Нали, но не е нито субект, нито е обект. Обект. Да, искам да става игра на думи, нали, пак искам да освободя идеята от текста от думите, както се казва, да прочета по различен начин това, което ти казваш. Тоест, книгата е нещо, което ни обърква в някаква степен. Да. И тя е тяло. Тя е тяло, и това не трябва да се забравя. Еротиката е. Книгата, говорим за книжно тяло. Книжно тяло, с което ние взаимодействаме, което е част от вечната интимност на нашето съществуване. Трябва да ви кажа, че няма нищо по-потискащо и опустошително от представата за един дом, в който няма книги. Поне лично за мен. Аз съм бил в такива домове. Аз съм бил в такива домове, в които няма нито една книга. Само Вара, ще допълня, че аз в нас съм си купил много яки книги. Да. С много красиви корици, подредил съм ги под цвят. Аз в тебе като бъдех в твоята дом, една от най-важните му книги е една книга с пениси. Тази книга и аз съм я виждал, впрочем. Е, това е. Явно я показва на всички. Е, смисъл, то просто е авторско творчество, не как да не ви я покажа. Забележете, това, което ние сега говорим хумористично, всъщност прави някакъв смисъл, защото това означава, че книгата и четенето, независимо дали се случва или не се случва, играе роля в смисловото изграждане на нашия всекидневен свят.
Всички знаем такива хумористични идеи, като това как да говорим за книги, които не сме чели. Има такава книга от един французин, която това е мярка за интелигентност. Това е единица мярка за интелигентност. И излишно да кажа, че съм много добър в това. Това е любимата книга на Петко. Към себе си го отнесох, но единица мярка за умност и за интелигентност е това. Да можеш да говориш за книги, които не си чел, така че другите да не разберат. Колкото по-добре го правиш, това значи, че си толкова по-интелигентен. Но това в кръга на шегата. Но между другото, чакай да те прекъсна. Аз хуманизира... Няма, аз ще прекъсна, сега ще взема думата и няма да дам да говоря. Книгата хуманизира, да ти кажа защо, обаче това е много важно. Не, виж, понякога искам да кажа, че почти всяка книга, която четеш, ти не си я чел. Така че дори в някакъв смисъл мога да кажа, че винаги когато говориш за книга, ти говориш за книга, която не си чел. Да, нали? Защото винаги... Това е възможна интерпретация на този израз. И я четеш по логиката на препрочитането. Защото да, всеки ще е различна книга. Всъщност няма такава книга, която някога си чел. Нали, някой друг е чел. Ти не си чел тая книга, ти просто си прочел. Но дали тая книга... Не е ясно. Не случайно една книга, като я четеш в различни периоди от живота си, не четеш по различен начин. Това е различна книга. Начин, да. Аз лично вече достатъчно дълго съм живял, за да мога да го проверя това. Защото когато си по-малък, не мога да го провериш. Когато имаш някаква дистанция, една книга и прочиташ, веднага разбираш, че аз тази книга не съм бях чел. Нали, как говоря за тази книга, която уж съм чел, аз не бях чел. Нали, просто така е. Сега да ти го кажа, е... после ще отиде един час и няма мога да го кажа. Това е свързано с тази дълбочина на текста, която е. Тя се отваря навътре и която всъщност ни казва, че един текст постоянно изработва нови смисли, разбира се, той не ги изработва сам, а той ги изработва благодарение на нас. И от друга страна, ние самите постоянно изработваме едни смисли за себе си, едно възможно себе си, едно ново себе си, благодарение на машината на текста. В този смисъл, книгата е машина. Всичко тя тече. Произвежда, тя произвежда някакви неща. Тя не е статичен обект. Ама някой я върти педалите, там, за да произвежда. Апарат. Да, някой върти педалите. И веднага Жорката. Можем да кажем кой върти педалите. Читателя върти педалите. Да, той дава желанието. Той дава желанието, но забележете, той дава едно желание, което всъщност той намира по страниците на книгата. Защото, както Пруст е казал, един писател не може да даде нищо на читателя, с изключение на желание. Това дава писателя. Той дава желанието. В момента, в който ти си отворил книгата, ти вече си в играта на това желание. Но интересното е, че в момента, в който ти си отворил книгата, това означава, че още очевидно, преди да отвориш книгата, желанието вече играе. Ти отваряш книгата. Книгата се отваря книга, да. Благодарение на твоето желание, което всъщност е желанието и на автора. Така че това е... Само аз бих редуцирал желанията до едно, ама айде. До кое? До на читателя. Няма той желание на читателя. Педалите. Няма. Желанието на читателя е абсолютно не на читателя, така както желанието винаги е желанието на някой друг. Нали ти имаш проблем с автора? Що го накара да стане основен герой в желанието? Аз имам проблем с автора като субект. Нямам проблем с автора като друг. Ние знаем, че другия при Лакан и не само при Лакан, другия изобщо полето, в което ние говорим. Знаеш защо не съм е винаги там, където е езикът. Съгласен, че другия е там толкова много. Другия присъства само чрез думите и чрез структурата. Това и така нататък. Това е всичко. Другия е непредсказуем. Значи аз когато говоря с тебе, сега нямам представа когато точно ще ме прекъснеш. Или какво ще кажеш, нали? Или той като се хили там отсреща, каква ще му е следващата глупава шега. Извинявай, аз как точно да реагирам на нея? Нали? Ето това е другия. Той е непрозрачен, непредсказуем и той няма страници. Така. Значи на Любо 200-365 страница нямам никаква представа какво има на нея. Стояне... Да, не си прав в случая, а си седнал. Прав? Разбира се, аз когато си да съм прав. Екзистенциално мога да се съглася с тебе. Тоест, това, което ти маркираш, е така. Да. Другият действително има една непредсказуемост, една неразпоредимост. Това е защото другият винаги е владетел на смъртта. Защото той винаги може да изчезне в следващия момент. И да ни остави сами. Докато аз съм винаги при себе си. Другия може да се отдели от мен, докато аз съм винаги при себе си. Но. Когато аз говоря за друг, аз разбирам другия, пак казвам, като поле на другостта. Това е психоаналитично. Не, същото като, е. Ако е поле, момент да кажа. Казвай бе. Стоян апелира към другия като тяло, другия като друг, отделен от мен субект и така нататък. Като субект. Като идентичност някаква. Субект, динамичен, свободен субект. Аз апелирам към това, че другият е изобщо самият език.
Защо? Защото Стоян, в момента в който произнася думите, така както той, Стоян казва, ти не знаеш какво е написано е на тая страница, по същия начин и Стоян не знае коя дума ще му дойде на езика. Защото езика работи пред нас. Ето през нас. Ето това е, ето това е другият. Това е другостта. Другият е артикулация на тази другост. Езикът е този, който работи през нас и в който ние се подчиняваме. Той не идва от нас. Откъде идва езика? Откъде идва езика? От мене. Не е вярно. Езика идва отвън. И от навсякъде. Напротив, езика идва отвън. Езика не идва от теб. Как ще идва от теб езика? Аз идвам сега в момента. Идва от мене. Оп, и дойде. В смисъл, не е само еднопосочно. Сега езика идва, тези букви, които чета, идват от мене, аз ги преодолявам. Нали? Това беше едно нещата, които правим четене. Говорим в генетичен план. Откъде идва езика в човека? Генетичен план. Генетичен не от мен точно на генетика, от мен точно на произхода. Откъде идва езика? Езика откъде идва го научаваме? От външното. За това говорим. Да, но това не означава, че аз не му въздействам по някакъв начин. Да, разбира се, ти му въздействаш, имаш и диалект и така нататък. Да. Но въпреки това, като започнеш да говориш, ти не знаеш какви думи ще идват и думите ти идват просто. Ето това ме прави друг спрямо някой друг. Не, това те прави подвластен на тази другост, която работи през теб. Другост, да. Нямам проблем с другостта. Просто имам проблем с това конструиране на другия. Да, защото мислиш другия винаги конкретно, мислиш го артикулирано като субект, като някой срещу теб и така нататък, но другостта има много повече измерения, другият е един момент от явяването на другостта. Точно така. Добре, в това отношение съм съгласен. Говорим за другостта в текста, да, но за другия в текста е малко повече, как да кажа, твърде персонализиране на другостта. Другия с главно да, така да го кажа. Другия с главно да, или големия друг, както Лакан казва, това е големия. Големия с главно да. Защото има и малък друг. Да, малкият друг го знам. Аз обаче искам да кажа нещо за историята на четенето. Айде. За да не си мислят, но подхвърлям ви на вас. Стигаме до бъдещето на четенето. Подхвърлям ви на вас. Преди да стане 2 часа. Подхвърлям ви на вас да. Това, защото аз много говорих, за да си почина малко, докато ви слушам. Все пак, четенето е процес, който има история. Четенето сега не е четенето през античността и през средновековието и даже нещо повече. Четенето е модерна практика, практика на модерността. Така както ние четем, така както ние се вживяваме в книгите, потапяме и така нататък, това е възможно само защото се конструира някаква форма на субектността. Тя бива надарена с някакви преживявания, мисли, чувства, емоции, нагласи и така нататък, които оформят това, което ще наричаме модерен индивид. Но ако ние се върнем към античността или към средновековието, ще им, че четенето изобщо не функционира по този начин. Което още веднъж идва да ни каже за пореден път, аз знаете, много държа на това нещо, че категориите, с които ние усвояваме този свят и реалностите, които чрез тези категории ни се явяват на ума, имат своя произход. И че четенето сега не е четенето преди 50 години, това впрочем ни е много лесно да го разберем с възхода на дигиталното и на медиите. И че четенето преди 50 години не е като четенето преди 500 години. Еми, не. То всъщност, нали, се казва, че създаването, нали, на печатната машина, изобщо Гутенберговата ера, или как да го нарека, е създало читателите. Революция. Да, революция. Нали, то, преди това нямало читатели. Както пък, нали, изкуственият интелект ще създаде ерата на авторите. Всеки ще е автор вече. Нали, едното така либерализира и демократизира четенето, другото ще либерализира и автоматизира, да, по-скоро. И писането, нали, авторството. Така че двете полета, нали, сега трябва да засилим четенето, за да можем, нали, някак се да си върнем човешкостта и в двете. Нали, по-скоро четенето като че ли ще остане по-човешката същност, отколкото писането, защото писането се вижда, че се справя доста добре изкуствен интелект в това отношение. И точно през четенето с тези форми, за които аз се тласкам към съпротивите, ама ти не ми фащаш, аз към Мишел Дюсерто. Добре, нека да кажа нещо за историята на четенето. Кажи, що искаш за историята нещо специфично да кажеш? Ами не, защото през средновековието един малко известен факт е, че първо през античността четенето е достояние само на онези, които имат свободно време. Това означава на господарите, чието роби могат да са заети с производството и осигуряването на покриването на жизнените нужди, за да може да се освободи едно пространство и време за различни културни дейности или работа над себе си, грижа за душата, както биха казали римляните, и чиято грижа която грижа за душата, разбира се, много съществено се реализира именно през актовете на четене, но и през писане. Това означава, че човек се оттегля в имението си,
има свободното време, както е редно, за да може да пише и да чете Сенека, Цицерон и така нататък. Интересен момент обаче от историята на четенето е, че през средновековието съществува тенденция, трудно ми е да кажа дали тя е доминираща тенденция, но във всеки случай в един определен период е изключително мощна тенденция за гласно четене. Гласно четене не просто публично четене, да кажем в столовата на манастирите, разбира се, това е свързано, естествено това се подразбира, но да го кажем, това е свързано с много ниския процент грамотност и с, така да се каже, институциите, които имат отношение към знанието, неговото произвеждане и възпроизвеждане. В средновековието тези институции са манастирите, библиотеките към манастирите и така нататък. И не просто публичното четене, не просто говорим за публично четене, което е гласно, естествено. То е свързано с факта, че мнозинството от, дори от монасите, част от тях са неграмотни и те трябва да чуят текста. По същия начин те трябва да видят оттам и функцията на стенописите и така нататък. Това са чисто такива технически употреби на четенето. Но по-интересното е, че дори и частното четене е гласно. Има множество изрази, когато четем средновековна литература, в което ще видим, че там авторите описват четенето като, описват страницата, да кажем, като бъбрива страница, като страница, която говори. Много автори казват, поверявам тази книга на очите и ушите си. Защо това е така? Когато Августин отива в Милано при своя учител Амврозий Медиолански и го заварва да чете мълчаливо, той е изключително учуден и специално описва това си удивление. До този момент той не е виждал човек, който мълчаливо да чете, защото очевидно контекстът, от който идва, е доминиран изцяло от гласно-частно четене. Защо това е така? Ами, от една страна заради това, което се нарича скрипта континуа, т.е. текстовете през средновековието и античността са написани без интервали. Това е и за да се пести пергамент, който е много скъп и по разни такива технически причини. Но в този случай огласяването е своеобразно диференциране и учленяване, което спомага за удържането на смисъла. Удържането, защото ние знаем, че четенето, особено когато се поставят съответните интонации, всъщност оживява един текст. И по този начин смисълът му става много по-достъпен и може много по-да бъде удържан в съзнанието. Обратно на заравянето или потапянето в текста, който когато е лишен от интервали, би могъл да създаде и определени трудности, при това немалки. Но има и дълбока причина, която е онтологическа и теологическа. Самото четене на глас представлява отглас на начина, по който света е създаден. А света е създаден, когато Бог казва да бъде. Бог създава света с казване, защото всяко битие излиза извън себе си. Всяко битие иска да се изяви. И един от начините за изявяване и за включване в тази диалектика между вика и отгласа, между апела и отговора, е именно гласното четене. Тогава, когато ти отгласяваш божественото слово, което е par excellence словото за средновековния човек. В този смисъл, четенето на глас е служене на Бога. То е служене, възхваляване, честване на първичния акт на сътворението, който, отново казвам, е акта на и каза Бог. Каза Бог. Това е перформативност. Точно така. Това е изцяло перформативност. Но средновековието е изцяло под знака, не изцяло, но доминиращо, особено за някои по-ранните, доминиращо под тая тенденция. И сега с това ще и свърша. Това, което ние познаваме като модерно четене, частно четене, дистанциращо четене, сантиментално четене, всички тези неща те се раждат като процес в новото време. Тази възможност читателя да остава насаме със себе си и четенето. Тази възможност читателя да възприема определени микроидеологии, да представя себе си като читател на романи. Това е много известна фигура в история на четене. Читателките на романи и начинът, по който романите въздействат и покваряват, примерно. Страстният читател се автомитологизира. Появяват се нови институции, библиотеки, които стават частни, библиотеки, които започват да дават книги за дома, да си вземеш книга за вкъщи. Започва се практикува четене, което вече не е четене в манастира и в библиотеката, а е четене
в парка, четене в леглото, четене в будуара, четене в салона. Появява се изведнъж между 16, 17 и 18 век една експлозия от читателски практики, в които всъщност се ражда онова, което ние днес продължаваме, макар и в епохата на медиите и на чат GPT и на интернет, на дигиталните книги, продължаваме да наричаме четене. И то се ражда именно с модерността, като част от самоутвърждаването на човека. Човека се самоутвърждава като индивид през правото си да чете както иска и през освобождаването си от един социален контрол, който му налага как трябва да се чете, което доминира да и характеризира средновековното четене. Да, където един чете, останалите слушат и не могат да си говорят, защото ако си говорят, това означава, че се отклоняват от Божието Слово и така нататък. Ако той чете неправилно Божието Слово, може да и възникват какви ли не неща. И само с това ще завърша, говорих 100 часа, но спомнете си хубавото меме за това как... Искаш да, когато страдаш от дислексия, но вместо писмо до Санта, напишеш писмо до Сейтан. Нали? Ето това, именно този социален контрол се редуцира през модерността и след това за Сертоша. Говорим, да, кажи и за Сертоша, защото ти подхвани темата. Тази тема всъщност, е много важна. Слушането реално може да бъде и форма на четене. Аз точно това исках да питам. Защото четенето може да е като слушането. Не смисъл, двете неща не е задължително да се различават много. Четене, това са форми на производство. Слушането е като четене, но слушане. Не, четеш, ама четеш по правилния начин. На практика слушаш. И това е начин на производство. И затова читателят трябва да има определена съпротива. Нали? Затова аз смятам, че ако ние конституираме другия, нали, не просто като другост на текста, ние трябва да го конституираме не просто като партньор в никакъв случай. И това, нали, през нали, Сарто, разбира се. А по-скоро той е носител на културна власт. Нали? И то, даже тук има едно пак през... Аз ще го направя, защото много добре обобщава на Александър Кьосев, разбира се. Т.е. няма чета директно Сарто, ще чета Александър Кьосев за Сарто. Но не тук казва, и културната власт изисква читателя да бъде окушарен. Ето това е въпрос. Все едно, ще като че не слуша. Нали? Променен и промит чрез авторитета на образователния идеал на просвещението и чрез пазара. Айде да влезеш ти малко в тази сцена. Но тук ще го пропусна останалото. Тоест, четенето влиза в този биом, казва, между производство и потребление. Нали, аз не просто потребявам, не чета една книга и се чувствам, аз произвеждам и определен културен контекст на нея. Нали, ето сега, айде да го прочета. Четенето, и после ще кажеш ти което решиш за Сарто. Четенето на образа или на текста, това е Кьосев обаче, изглежда впрочем като че ли установява максималната точка на пасивност. Всъщност обратното на очакваното. Четящата активност представя всички черти на едно мълчаливо производство. А ние всички четем какво? Някаква книжка там, кажи ми нещо. Гостирен на пръстен. Или нещо такова. Всички четем и правим читателски клуб на рацио. Айде сега малко да захапя някой от екипа. Нали, и четем всички заедно. Нали, смисъл, даже ако може и на глас, нали, но може и мълчаливо да е производството на това общо нещо, което четем. Нали, влизаме в едно културно поле, което очевидно ни е предсъздарено. Поле като друго с окей, няма проблем с това. Читателят непрекъснато създава браконьерствайки на чуждо поле, това вече е съпротива. На текста, с това четенето заприлича на симпатичен, креативен паразитизъм. Текстът, казва Сарто, е като дом, отдаден под наем на случайен минувач, в който наемателите разместват мебелите, слагат свои картини по стените, свои спомени в килерите, обитават и оживяват този дом със своя собствен живот. И тук е цитат на Сарто. Един различен свят, този на читателя, се вмъква на мястото на автора. След поред него, ползващите социални кодове, парафраза на читателите, ги превръщат в метафори и елипси на своя собствен лов. Под привидната власт на текстовете, читателите винаги практикуват това хитроумно изкуство на бракониери наематели, достатъчно съобразителни, за да вмъкнат хилядите си различия в текста, който е закон. И това е много важно. Да се подобряваме на този текст закон. Аз ще непрекъсно такива текстове, по-скоро закони текстове. И по тази своя разбойническа, законът не, свръх изобретателна креативност, която винаги намира начин да заобиколи и използва за свои цели текста закон, без да го отрича, четенето прилича на много други всекидневни дейности, на скитането из града, на готвенето и на пазаруването, всекидневни употреби на определени продукти за официалното производство, на устната комуникация, в която говорещите управляват
употребяват ресурса на езика и други. Така за Дюсера. Той е приключен с това изречение. Четенето има образцов, парадигмален характер, разкриваш моделите и правилата на собствените, бракониерско, креативни, всекидневни употреби. Ето, това е бракониерството. И ние трябва да сме така, по този начин, нали, да ловуваме вътре в текста, нали, за да можем, според него, де, това е друга интерпретация, която е форма на съпротива, очевидно срещу собственото ни окошарване, защото ние не сме слушатели. Четенето ти дава и тая свобода, нали, да интерпретираш. А какво ловуваме? Какво е нещо? Ловуваме смисъл, който е контрасмисъл обаче. И четенето е продуктивно. Да, и четенето е... Четенето, това те казва, мълчаливо производство. Четенето е продуктивно. Да, Мишел Дюсерто, аз няма да скрия, че ми е много близък като нагласа. Той е много близък, очевидно, и на Стоян, а и на Александър Кьосев. Там блъсках. На Александър Кьосев също Серто му е много близък. Това знам и от лични разговори с него. Впрочем, наистина и аз препоръчвам тази книга на нашите зрители, слушатели и читатели. Наклонени черти имаше. Мишел Дюсерто вкарва една голяма тема в мисленето за властта, и това е темата за всекидневните микросъпротиви на тази власт. Mm-hmm. Тази власт, която през автори като Фуко, например, изглежда, че абсолютно обезправява човека, че просто го вкарва в някакъв механизъм, механизъм на една постоянна верига или система или мрежа от изтеглящи се властови отношения и конфигурации, властови, които в някакъв смисъл ни налагат идентичности, заставят ни, нормализират ни, нормират ни и така нататък. И Дюсерто намира много хитроумен начин да се противопостави на този много общ, тук подчертавам, че аз самият го опростявам, фукуянски диспозитив, през всекидневието и практиките, които изпълват всекидневието на хората. Практики като, например, скитането в града, когато никой не ти казва къде да ходиш и ти можеш да отидеш къде си поискаш. Практики като, например, готвенето. Ти винаги можеш да си купиш нещо и да си наготвиш каквото искаш, без да следваш някаква рецепта. Ти винаги можеш да се отклониш от рецептата. Ти винаги можеш да се отклониш и от потреблението, казва Дюсерто. Има толкова много неща, ти можеш да си купиш едно, второ, трето, пето и така нататък. И във всеки случай винаги ще направиш някакъв избор, в рамките на който някой ще остане ощетен. В идеалния случай единия конкурент ще те спечели като купувач, а другия ще те загуби. Една от тези практики, казва Дюсерто, е четенето, и той го нарича бракониерство. Това е изключително силна метафора, според мен, която ни дава именно четенето като един процес, в който ние постоянно играем срещу определени властови императиви и властови диспозитиви, които постоянно ни принуждават към определени смисли. Те действително ни правят слушатели на тези смисли. И Стоян преди малко много точно го каза. Ние всъщност четем някакви книги, но ние сме заставени от властта или от властите да бъдем слушатели на тези книги. Какво имам предвид? Ти трябва да прочетеш Ана Каренина. Нещо повече. Не може един културен човек да не е прочел Ана Каренина. На следващо място, ние тук сме културни хора, които сме прочели Ана Каренина, а вие сте простаци, които никога не може да се издигнете до нас. Понеже вие сте простаци, това означава, че вие имате дефицит на човешкост, а ние имаме излишък, ексцес на човешкост. Затова нещата, които съдбата ни дава, на нас ни ги дава по право. А нещата, които съдбата взема от вас, на вас ви ги взема по право. Виждате тези дискриминации и сегрегации, които в социалното поле работят изключително силно, точно през ето такива привидно микроразграничавания, като например кой какво чете. На второ място, разбира се, съществува и огромният механизъм на канона. Огромният механизъм на образователната система, беше казано и от Стоян, която ни институира да четем определени автори, да посвещаваме времето си на тези автори, постоянно едва ли не да боготворим тези автори. И на всичко това, четенето играе изключително силна контра. Защото четенето ни дава възможност като бракониери ние да се скитаме, да нарушаваме тайно за себе си едни правила, да четем винаги на контра. Ти ми казваш, че чета Хегел. Няма пък да чета Хегел. Аз ще чета Чарлз Буковски. Или обратно. Вие ми казвате, какво харесвате в този Чарлз Буковски? Той е един простак абсолютен. Какво харесвате? Аз ще чета Хегел.
А забележете тези противопоставения, да, които всъщност са противопоставения на тази власт, отхвърления, съпротиви и производство на контрасмисъл, чрез който ние постоянно оказваме някаква резистентност, някаква играем стена, нали, срещу тези властови интерпелации. Тук само да вмъкна нещо, и то не е нещо, с което съм съгласен, но мисля, че пък е полезно да го отчетем, че, нали, да, този тип е иерархия на качествената литература, която описва Варум, нали, на база на което вече правим тази сегрегация. Защото, нали, има тая възвишена литература, ти ако не си чел, нали, Илф и Петров, ти си абсолютен плебей и съответно ние сме виши, вие сте ниши. Ето, все пак е базирано и върху някаква доза реалност. Не, в смисъл, има някакъв набор от литература, който в крайна сметка е по-добър от друг набор от литература. Безспорно е така. Да. Смисъл, има някакви качества, и съответно, тъй като ние имаме някакво количество ограничено време в света, нали? Мисля, не мога да прочетем всички книги. Аз поне в момента, аз чета малко. Не, не казвам поне това. Друго имам правица с цялото нещо. Нещата, които четем, няма как да не ни влияят. В смисъл, литературата в крайна сметка ни изменя. Нали, то и други неща ни изменят. Нали, смисъл, хората, с които диалогизираме, нали, нещата, местата, където отиваме и така нататък, и така нататък. Така че, нали, все пак има някакво зрънце реалност в цялото нещо, че да, ако четеме книги, които в крайна сметка ни видоизменят за начин на мислене и прочее, по начин, по който някой би осъвносил като полезен и така нататък, най-вероятно някои книги са по-добри целево за едно нещо, отколкото други. Ако четеш Даниел Стил само през живота си, не си чел никога, примерно... Иван Вазов. Дори Иван класика, Вазов. Между другото, дори Иван Вазов. Шансът е, че си малко по-малко адаптивен, отколкото някой, който е чел... Да, някой, който е чел малко по-разнообразна литература, включая някоя класика. Просто го споделям, че има зрънце реалност, което е свързано с продуктивността на четенето и практичната му част. Безспорно, това е така, само да кажа в случая... аз буквално едно изречение, ама ти ще съгласиш с него. Безспорно, тук не говорим за определени реалности и оценностявания. Говорим преди всичко за рискове. Тези сегрегации... Две изречения. Те представляват определен риск. И така, за това говори и Сарто. Да, искам да завърнем към Сарто, защото си сложа тук един сон, ще се давам, нали, по 10 минути. Чай се включи сега за нещо, което пак ще ми избяга времето. Аз 5 минути съм говорил. Да, бе, ти си перфектен. Ти си перфектен. Валя е перфектен. Просто искам нещо да кажа, защото ще избяга. Всички са перфектни заедно. Любо, всички красиви неща стават за 5 минути. Да. Трябва по 5 минути да сложим, извинявайте. Трябва да сложим звънци да ни звънят. Всички последни неща. Последни 5 минути имам. Ето как става това производство. Защото казахте за производство, просто искам много, много хубаво точно събрано това нещо. Не искам даже аз да говоря, искам да оставя Кьосев да говоря, който го няма тук. Но все пак го присъства през книгата. Защото той говори точно за това, виж, да изместиш от самия, да се изместиш от самия себе си в своята социална определеност. Това е изместване, което прави текста към тебе, т.е. да подреди. Впрочем, само да ти кажа, че Изър и Яос казваха нещо подобно, но в друг контекст. Да, друго. Ето тук бягствата му на читателя го изваждат от сигурността, която помества аз в квадратите на социалната шахматна дъска. Дали това съм аз и кое е в мен? Това е цитат от Дюсердо. Това не съм аз като истината, а аз като несигурност на аза. Не, това бягство, това разколебаване. Когато слушам, ако слушам правилно и чета правилните книги, аз съм точно разположен на социалната шахматна дъска. Знам къде съм. Пешка ли съм, цар ли съм, това, за което говорих. Не, защото тя е производство. Това е производство през четене. И вижте, техният съюз между четене и писане е хлабав шеф. Вижте колко го казвало сте Дюсерто. Хлабав шеф, поддържан от училището. Ето, учителя мога да го кажа. Хлабав шеф! Поддържан от училището. Това е съюза между че и да ти прочета последното между двете производства, защото той говори само за производства, ето ти производствата. Писането е на страната на властта, то осигурява тотализираната цялост, паметта, натрупването, събирането на ресурс, принудата, закона, стандартизацията. Четенето е активността на слабите. То е близко на устната комуникация, фрагментарността, случайността, мимолетността и забравата. Удоволствието, поетичните хитрости, играта на случайните и временните номадски удари за официалните значения на текстовете и извлечени от тях непредвидени лични ползи. Четенето се освобождава от почвата, която го е детерминирала. Да. Дюсерто. Да.
И когато казваме, че четенето е всичко, това всичко предполага, че всъщност никой не знае какво става, когато човек се осамоти с книгата. Така както никой не знае какво става, когато човек се осамоти с една жена, с мъж или с книга. Да го върна обратно. Това е много евристична, според мен лично, много евристична аналогия наистина. Защото ние може да си представяме, ние можем да активираме определени фантазми, но ние не знаем какво става в спалнята. По същия начин ние не знаем какво става между мен и книгата. Имаме абсолютно трафаретни представи. Трафаретна представа е, че това аз тая книга ще я изгриза с кориците, както се казва. Аз ще я прочета от началото и до края. Ами не, не е така. Е тая книга, която аз сега накрая ще прочета, аз от нея не съм прочел. Има една съществена част, която аз не съм прочел. И която аз прибегнах до края, защото края ми е важен, за да го прочета накрая. Ето, тая книга, която е в мен, тя е моя книга. Всъщност има доста за нея, ще говоря накрая. Има една част, която аз не съм прочел. И в моята библиотека има точно такива книги. И всъщност в библиотеката на всички ни има точно такива книги. Да се освободим от тази илюзия на това, че четенето е четене от кора до кора, четенето е възторжено четене, четенето е завладяващо четене, четенето е всичко това плюс едно. Или че е задължение. Или че е задължение. Да, да. Четенето е всичко това плюс едно. Тук малък оф топик. Вие изпитвали ли сте вина, че не завършвате книга? Ми... Аз съм чел книги, които не понасям, но трябва. Защото аз освен че чета книгата, която трябва да споделяме някакви безинтересни неща, не мога да споделя на такова, че аз не мога да чета без да подчертавам. И ме голямо търсене, ако съм подчертал примерно до 100-ната страница книга, която е 250, и веднага се лечи, че не съм я прочел. И го виждам. И аз съм така. Нали, някой ми казва, даже Толя Колева, казва, че татуирам книгата, нали, да, когато я подчертавам. И особено, ако ти трябва да дадеш назаем тази книга, той ще види и ще каже, той е чел до 100-ната страница. Това е седно, почна да татуирам ръката си, да съм татуирал, нали, главата на лъва, пък тялото го няма, и на ръката ми седи, нали, само глава на лъв, който очевидно не е изрисуван до края. Виж, оттам идва моята... Свобода или смър. Или... Е, оттам идва, иначе... Но аз искам да ти кажа още нещо, между тук, че, нали, това, че четенето е нещо плюс едно, а всъщност това плюс едно може да е и не четенето. Нали, ти казваш, нали, точно това така. Да го... И това е също обект на нали, тези изследванията на четенето, защото... четенето, виж какво пише тук. Пак ще прочета Кьосеф, нали, после ще коментирам малко. Аз днеска съм читател, обаче виж как чета. Активно. И със слушане. Нали, искам да наложа властта си през тази. След епизода ще писател. Просто, как го каза това? На глас чета. Гласно четене. Гласно четене. Нечетенето е културна практика с много и противоречиви собствени значения. Няма единно нечетене. В разните контексти и при разни хора нечетенето има много и различни културни и политически значения. То крие зад себе си цял резервуар от етични, селективни, небрежни и неправилни практически прочети, които трябва да бъдат приети сериозно. Те заслужават анализ и внимание като значещи културни практики. Сега тук е малко да добавя вече. Нали, това го казва Кьосеф. И аз смятам, че наистина нечетенето е много сериозна културна практика днес. С Васил Лозанов, ако спомнеш за будителите, имахме един епизод, той каза, че има много деца ученици, които не четат, но много знаят. И смисъл, много добре се справят на всякакви задачи. Нали, тоест, не четенето пред тях, макар че сега, нали, трябва да дефинираме четене, го дефинирахме на художествена литература, изобщо на някаква литература, която е свързана с фиктивното, въображаемото и прочее, с фикцията, недействително. Аз обаче направих в скоба, разбира се, четенето на философска книга изисква същото от нас. Да. А между другото, дори и четенето на научен трактат, то изисква същото от нас. Това отваряне към другия, това допускане на другия, това разколебаване на границата между субекта и субекта, между аза и другия, е валидно дори и тогава, когато ние четем научна литература. Да, без значение. Въпросът е какво не четем. Нали, в смисъл, за мен това е наистина нещо, което трябва да се... Това, казано беше експлицитно от Кьосеф, нали? Александър Кьосеф. Нали? Ние трябва да изследваме какво не се чете. Как хората не четат? Защо не четат? Защото това е културна практика, която няма нищо общо до серто, нали, като съпротива и прочее и така нататък. А тя е нови начини на съществуване. Какво замества четенето? Защото едва ли това понякога е съзнателно. Просто казва, това не е нещо, което е важно. Дали говориш за днес или говориш за нечетенето по принцип? Защото веднага можем да си представим един тоталитарен контекст, в който нечетенето, има забранено четене, има и нечетене на идеологическа литература.
И тогава това е ясна съпротива, да. Ти да отказваш да имаш съчиненията на Тодор Живков вкъщи, например. Тук, Саша, и да държиш Солженицин. Нали? Нещо малко по, може, да. По така, погледнато отгоре. Всъщност човечеството не чете безкрайно повече време, отколкото е чело. Нали, в смисъл, ние буквално... И не е пропаднало. Да, и съответно не е... Не е имало само някакви абсолютни малумници, диваци. Нали? Естествено, четенето помага, нали, за пропагиране на култура и така нататък, но не, ти съвсем спокойно и в момента може да си представиш племена и така нататък, които имат абсолютно нещо, което може да асоциираш с култура, с интелигентност, с практики и така нататък, а те дори нямат в момента активна писменост. Нали? В смисъл, имаш орална традиция. Тук по-скоро отбелязвам го като нещо, че, нали, в момента да твърдиме, че как би изглеждал света, ако няма четене, би той до сега е бил така. Практически сега е бил така. Да. И сега имаш едно примигване, в което четенето се е появило. По-скоро, какво младите хора, които идват, не четат? И защо не четат? Примерно аз не мога да убедя дъщеря си да прочете винето. Това е никакъв случай. Аз не мога да изподеля някакви неща, които са ме вълнували в детството. Пробвал ли си с Вълшебната планина на Томас Ман? Пробвал съм. Никакъв шанс. С Достоевски? Ти какво говориш? Никакъв шанс да прочете нищо. Разбираш? А защо винето от всичките неща? Ами просто защото винето съм го чел. Аз съм имал желание и това нещо някакси споделям едно детство. Моето детство е свързано с винето. Лошо е хръкен да кажа какво е, как е. Интересно не мога да споделя нещо, Стояне, което съм видял. Тук, примерно, защо мога да кажа? Разбрах, конкретно. Една прилика между тебе и Бойко Борисов. Да, не, да. Двамата сте чели винето. Да. Това е единствено. Уникално. Уникално просто. Ти не си ли чел винето? Не. Какво говорим изобщо? Не, знаеш ли защо? Бяхме в гората и да речем, примерно, тя стъпи върху една клечка и да не се чу някакъв шум. Ага. И това беше много важно, да стъпваш така, нали? Дианец е едно от най-важни неща, за да не чупят клечки, защото това веднага издава тяхното местоположение и това е равно на смърт понякога. И примерно това беше нещо, което аз като малък съм запомнил, ходил съм в гори. Те хората, децата не ходят в гори, нали, всъщност да разбират, че това е толкова важно. Защото, бяхте в Борисовец. Както и да, да. И всъщност, нали, просто разбрах, че деца казва, мой въобразен свят през книгите, които съм чел в детството си, е не споделим с дъщеря ми, която разликата okay. между мен и не е за 20-30 години, бе, да му съм. Не говорим за това, дето викаш тук и натискаш часовника си, това е сега не че тази година, това беше преди 300 години, нали, или повече даже. Аз говоря за преди 30. Нали, смисъл, на много по-малко количество време виждам много голяма разлика и не съм казал, че това е лошо, защото не мога да кажа, че дъщеря ми не е интелигентна и не разбира, напротив, изключително социално интелигентна и много добре ме работи. Нали, смисъл, хем, аз и мисля, че имам някакви съпротиви, така че тя е изключително интелигентна, но не чете, както каза и Васко. Имам много добри ученици, но не четат. И как стават добри? Нали, и затова мен ми е интересно тая практика на нечетенето. Нали, до какво води? Защо не четат? Нали, това според мен е много важен предмет на социологическо изследване и на философско. Защото четенето изисква подобно потапяне, пасивно-активно, оттегляне, забравяне за света, в някакъв смисъл капитулиране пред другото, докато нашият свят е изключително скоростен, все по-ускоряващ се. Той е свят на шока, на кратките експлозии от допамин, директно ще кажа, твитове, изстрели, шотове, които трябва моментално да ни задоволят и да ни гратифицират. Защото какво прави едно смешно клипче в TikTok? То, за разлика от един, забележете, аз дам пример с Агата Кристи, а не с Ана Каренина, която трябва да изчетем 1000 страници, за да разберем накрая какво става с Ана, но дори до Агата Кристи трябва да стигнем до края или поне да прескочим нещо, да прочетем 2-3 страници, за да разберем какво прави, кой е убиецът. Докато едно клипче в TikTok ни дава кой е убиеца в рамките на под 2 минути. Дава ни го изключително бързо и то изключително бързо ни задоволява. Поради тая причина психолозите говорят и за адикция и така нататък, защото се активира в някакъв смисъл сходни неврални пътища, така както при адикцията към вещества. И рецепторите функционират по някакъв подобен начин, разбира се, свързано с определени механизми на награда в случая и възнаграждение. Но и нещо друго. Това привикване към краткото всъщност води до
дефектиране не, но може би поразяване на вниманието. Mm-hmm. Аз винаги апелирам към аналогията да мислим какво направиха сериалите по отношение на киното с човешкото внимание. И аз го казвам от личен опит. На мен ми е много трудно да гледам вече цял филм, освен ако не съм на кино. Когато отида на кино, знам, че не мога да заспя, не мога да стана, не мога да спра, не мога да си проверя Фейсбука. Тоест мога, но поради социалната принуда няма да го направя. Нали? И напротив, ще изгледам филма от началото до края. Трябва да ти кажа, че имам един филм, който съм започнал преди месец и от който съм изгледал три пъти по 10 минути. Обикновено след вечерта, като съм чел или нещо, писал нещо такова, пускам филма и заспивам на него. Да, да, да. И така до никъде не мога да стигна, никой няма да го изгледам, защото вниманието ми е неустойчиво. Да. Колко повече това важи, когато за нашия подкаст. Когато се прехвърлим, към книгата, която отнема изключително време и която иска изключителна мобилизация на съзнанието, и не просто на съзнанието, но на екзистенцията. Света вече е толкова отворен, че той може да се потребява, той може да се обглежда през други медии, не само през книгата. Преди 20 години времето на Стоян, преди 20 години е моето време, преди 30 години е времето на Стоян. А сега е моето време. Нещата са стояли по различен начин. Така че ето това трябва да го, трябва да го отчетем. И само едно нещо последно. Има и четене, но проблемът тук е какво се чете. Защото всяка година Столична библиотека, големите книжарници излизат с някакви класации за това какво се чете, и аз честно казано бих предпочел в някои случаи да не се чете пред да се чете това, което всъщност най-много се чете от българската публика. Не е толкова зле, между другото. Стопанката на Господ, романите на Венета Райкова, да напомня ли, че Венета Райкова беше обявена за най-четения писател и автор в Столична библиотека при няколко години. Дай да ви дам две практики като на нечетене, които да обяснят защо аз толкова настоявам за нечетене да се прочу. Да речем, купуването на книги като практика на нечетене. Ето това станах въпрос, че много хора има много купени книги, които не четат. Ага. Ема то това всички го правим. Именно, да, но го правим много повече, отколкото преди. Значи аз преди съм имал преди 20 години съм имал книги, които не съм прочел, но са били да речем 20%. Mm-hmm. Сега са 80%. Да. Значи има, ето, купуването като практика е нечетене и тя е свързана с любимия ти капитализъм. Нали, с достъпността на медии и така натък. Значи за мен е важно да ми купуват книгата, не да я четат. И това е производство на нечетене. Практика на нечетене. Ма не ти стимулира така, нечетенето. Напротив. Иначе няма как... Нали, ти трябва да свикнеш това, че не четеш книгите, за да си купиш още и още и още. Ти ги купуваш не за да ги четеш, а за да не ги четеш. Разбираш ли? Не съм съгласен. За да ги имаш. И самия факт на купуване, не мисля, че сам по себе си... Абсолютен стимулира. Тая ротика, за която ти каза и така нататък, се е превърнала в комерциализация. Нали? Има я. Ти си нали, окошарен в нечетене обаче случай, за да си купуваш още. Не се притеснявай, както ти кажа, виновен ли си, че си? Какво ще си виновен? Каква е корелацията, която ти виждаш в това, нали, че в момента се чете по-малко? Мисля, как ги... Не имаш повече книги, които не четеш. Да, но как го установи това? Ми от себе си го познавам. И от мои приятели, които си купуват книги и не могат да го четат. Мисля, че ти имаш много книги, които не си получава. Повече отколкото при 20 по-скоро... години. Е, това не съм сигурен. Не си сигурен? Не съм сигурен, защото... хубаво, ако не си сигурен. И не знам дали идва от нещо, значи, което е... Значи това е хипотеза само. Да, може би като моята, когато беше преди малко. Е, тук на мен ми е интересно дали наистина го има този ефект, защото съм го мислил това нещо. Чуя се дали просто на мен в момента ми прави впечатление. Трябва да се направи проучване. И без да се прави проучване, веднага са ясни два маркера, които радикално разделят Любо от Стоян. Вашите социални роли. Нечетенето на Любо и увеличаването на непрочетените книги в дома на Любо има малко общо, според мен, от нечетенето на Стоян и увеличаването на непрочетените книги на Стоян. Стояне, ти си професор, ти си производител на знание, ти участваш в документооборота, ти имаш книги подарени от твои приятели, които ти просто са ти подарени, с автограф. Ще стигна и до тях. Имаш книги, които си взел, защото трябва да им напишеш рецензии. Имаш трето място книги, които си купил просто защото трябва да са ти под ръка, тъй като ако утре седнеш да напишеш някоя статия и ти се наложи да цитираш Мишел Фуко,
Ти имаш старото издание на История на сексуалността, но вероятно една добра практика, един бонтон академичен изисква от професорите и не само от тях да цитират по най-новите издания. И поради тая причина ти ще си купиш новото издание на История на сексуалността, но няма да го прочетеш наново. Забележи, има много различни причини за твоето нечетене. Само една от които е това, което ти се опитваш да ни дадеш. Всъщност, социалната роля и социалното и функциониране като агент на знание в някаква мрежа от властови, институционални игри и принуди, така нататък, в голяма степен обяснява и легитимира твоето нечетене. Да, аз не казвам, че е едно, но във всички случаи стремежа да се продаде повече книги. Преди 20 години не си бил професор, само да ти кажа, нали така? Бил си студент, който жадно е поглъщал. Но съм чел в библиотеките, а сега се чета в нас, което нас изглежда като библиотека. Да. Нали смисъл, а нас библиотеката има 80% книги, които не съм чел. Да, но това е свързано с чисто биография. Не те психоанализирам, но те социологизирам. Това е свързано с твоя собствен път в историята на познанието и утвърждаването ти в академичния естаблишмент. Едно допълнение между другото. И даже знаеш ли какво? Радикална теза. Ти няма да си Стоян Ставро. Без твоите непрочетени книги. Така е, вярно. Абсолютно така е. Не са 80, по-малко са, да. Но все пак е голям процент. Да. Така е, но и аз съм съгласен, че това е само едно от обяснението, но съм сигурен, че има много хора, които си купили книги, които не са ги прочели. И според мен е много важно хората да не се чувстват виновни, че са си купили и има такива статии много. Аз съм попадал на тях, които успокояват. Нищо бе, ще ги прочеш другия живот. Точно това съм го чувал много пъти. Не се преценя, да си купили тая книга, кога ще я чета. Ти си вземи сега, какво толкова ще чеш? Кой ти каза да я четеш? Помириши я тук, поразгледай, разтвори я, служи я на да те гледат. Закарай се в чантичката, готвиш, каква хубава чантичка. Виж, това са в практики на нечетене, разбираш, които са около книгата. Ти си купуваш една книга, за да не я четеш, разбираш ли, и не трябва да си виновен, трябва да си спокоен, трябва да се кефиш на това. Не, разбираш, ето това искам да проуча аз. А иначе, че има комплексно, съгласен съм. И аз се схващам в това. Много пъти аз практикувам нечетене. Около една книга. Суета са около тая книга, но всъщност не чета. Но аз искам веднага да те апострофирам с идеята за това, което каза, което ми хареса, че ние никога не сме прочели една книга. Защото всъщност книгата винаги функционира като предстояща книга. Ще използвам едно заглавие на Морис Бланшо, който той взема от Маларме. Книгата винаги е предстояща книга. Предстояща да бъде написана, но и предстояща да бъде прочетена. Дори и онези книги, които ние сме прочели, следвайки твоята собствена логика в началото на нашия подкаст, е книги, които не сме прочели. Дори и моето четене на Ана Каренина всъщност е не четенето ми на Ана Каренина, защото истинското четене на Ана Каренина никога няма да се реализира, то винаги предстои, защото текстът на книгата или изобщо книгата като текст е неизчерпаем генератор. Тя е неизчерпаем, тя е перпетум мобиле на смисъла. И поради тази причина всъщност онова, което захранва този перпетум мобиле, е практикуването на четене, което не е четене. Сега, само че... И ако ние освободим четене, ако ние освободим и развържем четенето от нечетенето, ние ще загубим четенето в тази феноменологична перспектива. Съгласен съм, но това, за което ти говориш, не е нечетене, а е бивше четене. По-скоро. Нали, тя е непрочетена книга с оглед на нейното бъдеще. Добре. Но все пак аз съм я прочел. Нали, не мога да се успокоя от факта, че тая книга, която никой не съм чел, е същата като тая, която добре, съм прочел, да стоя, но тя е бивша. Добре, тогава, ако ти се върнеш в една книга, да кажем ти се върнеш, аз отдавна се каня да се върна към... Време, отдавна се каня да се върна примерно към 1984 година, но да си представим следния експеримент. Връщам се аз към 1984 година и, о чудо, прочитам нещо, което никога, по никакъв начин не съм си представил и го преоткривам наново. Супер. Тогава какво означава? Означава ли, че аз съм го прочел? Не означава. То е ново за мен. Ние постоянно търсим в класиците нещо ново. Означава... И те са класици, защото ни дават това ново, защото има нечетене. Означава, че или ти си прочел нещо и го четеш втори път. Обаче. Не е така. Феноменологично е бивше. Не е така. Аз едно нещо... Пак си чел. Имало едно четене. Може би... Ма няма го. Всяко четене ти дава нещо ново. Може би... Нещо не си намерил. Нещо ново, да. Може би... Стояне, това е все едно да търсиш в един гардероб. Търсиш нещо ти в един гардероб, търсиш ти в... Ама и не го намираш. Ползваш момент. Не го намираш. След две седмици го търсиш и го намираш. По твоята логика излиза, че ти още първият път си го намерил. Не, по моята логика означава, че ползваш гардероба.
Твоята лойка няма връзка с моя пример. Точно това, което исках аз пък да се включа по тая тема. Мисъл, това е едно мое пък неразбиране в рамките на този разговор, обаче може би сега е момента да го повдигна. И то в крайна сметка, що просто не ги разделиме двата ефекта. Не смисъл, четене, в крайна сметка ти е... Да, и съответно ти е нещо, което ти е... Прекопаваш книгата първия път, изличаш нещо, което го интернализираш по някакъв начин. Ама все пак си направил нещо. Да, ти акта си го направил. Акта също е специфичен и той е довел до един резултат. След това мога да доведе до друг резултат. Да. Мисля, просто не знам, това разделение на два ефекта. Да, окей, не, аз разбирам това, но мисля, че намирането при повторното ни завръщане на книгата, това натъкване, което се осъществява в моето повторно завръщане към книгата, което е натъкване на един нов смисъл, а то в някакъв смисъл е и натъкване на един нов аз, на едно ново себе си, аз си мисля, че това наистина е реална находка. И тази реална находка е възможна именно под условията на това, че първия път ти не си прочел. Естествено, аз говоря на границата на метафоричното. Е, именно. Но... Докато аз говоря на границата на буквалното. Нали, когато давам примера с тези непрочетени книги, които са 70%, нали... Тоест, нали, се разбирам твоята теза, но са различни на нещата. Просто са различни ситуации. Има по-интересни... Имам ли такова право да прочета, да ориентирам към края? Моля ви са. Има по-интересни... За съвременния човек има и по-интересни неща от книгата. Това трябва да го признаем. Но от друга страна, както Серто завършва тази глава прочута за четенето като бракониерство, той я завършва с едно прочуто изречение, което гласи, ако го цитирам правилно, ние все пак не трябва да вземаме другите хора за идиоти. Това означава, че те може да ни се явяват в някаква идиотична форма, но в практиките им, в нещата, които те правят, всъщност те постоянно намират някакви обиколни маршрути, които дават основното, което тези хора искат да постигнат, а именно функционирането им в рамките на тяхното всекидневие. Вградеността им и вграждането им в тяхното всекидневие. Така става възможен ето този феномен на деца, които не четат, да, но които са успешни, грамотни, добре изразяващи се и така нататък. Добре, кажи ми, имам ли право да не прочета книгата? Ето тая книжка се казва «Правата на читателя». Искам да ми кажеш, имам ли аз право да си купя една книга и да не я прочета? В този контекст. Я разкажи за тези права, защото това ми изглежда точно, нали, през правата. Това ми изглежда доста комерциално. Това, за което говорих, не случайно го сложих. Нали, нечетенето като... т.е. купуването на книги като нечетене. Имам ли право аз да си купя една книга и да не я прочета? Защото ето сега това е книга, която не много ми направи впечатление. Правата на читателя. Много ми е любопитно наистина да я прочета и ти обеща да ми я дадеш. Да, да, разбира се. Тук да кажа. Как си изпроси и междуто супер мазно. Не, аз си я купя веднага. Правата на читателя. Той ще ми я продаде. Това означава, че отиваме към края, нали така? Да. Добре. Авторът е Даниел Пенак, който е известен писател във Франция, детски, юношески писател. Не мога да си спомня как точно се казваха книгите му, но те са известни сред подрастващите и така. Той е, мисля, че не мисля, още, все още жив е, но той има и няколко книги, които са написани под формата на есета. И една от тези книги е книгата му като роман, която роман има... Роман е това? Точно не, тя е първото заглавие. Книгата е от 92-а година. Първото издание е носи заглавие, в смисъл от 92-а, искам да кажа, че тя и сега носи заглавието като роман. На български първото издание е преведено точно така, но сега има второ издание от 2014 година и там е възприето едно заглавие, което всъщност е на английската версия на книгата, Правата на читателя. Тоест това ли е оригиналното заглавие? Не, оригиналното заглавие е като роман. Да, като роман. Всъщност в тази книга става дума за повдигането на този въпрос, около който нашата дискусия тая вечер постоянно гравитираше, а именно въпроса за свободата, необходимостта и принудата и задължението и правото, когато става дума за четене. Тя изследва раждането на четящата субективност през очите на родителите, които ту карат детето си да чете, ту недоволстват от това, че детето не чете това, което трябва да чете, ту недоволстват от това, че детето вместо да решава задача по математика, всъщност чете книга, ту го предупреждава да не чете на нощна лампа, за да не се развалят очите му и така нататък. Книгата е изключително интересна. Но е роман, така ли? Не, не е роман. Не, не, не се. Като роман.
Есе. Обърках се вече. Есе, но тя завършва с един четвърта част на книгата, се казва Правата на читателя. Ето го правото да не четем. Да. Добре. Как се казва? Намерих се. Стояне, може ли екстазът и отчетенето малко да го тушираш, за да може да преминем към финала на нашия подкаст? Да, може. Екстоян. Четвърта част на книгата се казва Правата на читателя и тук Пенак определя 10 права. Аз ще ги прочета 10, ще кажа по една дума за едно, от което е трудно да се разбере какво е това, и ще прочета 10-тото право, 10-та част, което и завършва книгата, финала на книгата. И така, правата на читателя или читателския кодекс според Пенак са толкова за книгата, да преминем към читателя. Защото по-поучителни от начините, по които се отнасяме към книгите, са начините ни да четем. Позволих си да и въведението да прочета. В това отношение ние, четящите, в кавички, сме си дали всички права, включително онези, които отказваме на младежите, докато уж ги въвеждаме в четенето. Първо, правото да не четем. Второ, правото да прескачаме страници. Трето, правото да не довършваме книгата. Четвърто, правото да препрочитаме. Пето, правото да четем какво да е. Шесто, правото на буваризъм. Буваризъм е термин, който препраща, разбира се, към Ема Бовари, и е свързано с това... как да кажа, прехождане, това съблазняване, което ни кара да скачаме от книга на книга. Ще прочета в началото как го дефинира Пенак. Буваризъм е тъкмо онова бързо задоволяване единствено на нашите сетива. Тоест плътско желание. Очевидно аналогията е с плътско желание. Въображението набъбва, нервите вибрират, сърцето се въодушевява, адреналинът блика, идентифицирането е бурно и пълно, а мозъкът приема за момента дрипите на ежедневното, запишните одежди на романтичното. Това е първичното ни състояние на читатели. То е вълшебно. Но е просто ужасяващо за възрастния наблюдател, който най-често бърза да размаха под носа на младия буварист някое добро заглавие и да възкликне: виж, Мопасан все пак е по-добър, нали? Седмо, правото да четем къде да е. Осмо, правото да клъвнем от тук от там. Девет, правото да четем на глас. Десет, правото на мълчание. Има ли право на адвокат? И сега ще прочета правото на мълчание. Човек строи къщи, защото е жив, но пише книги, защото знае, че е смъртен. Той живее с други хора поради стадния си инстинкт, но чете, понеже знае, че е сам. Четенето е близост, която не заема мястото на друга, както и никоя друга не може да я замести. То не дава на човека ясно обяснение за съдбата му, но изтъкава плътна мрежа от връзки между живота и него. Незабележими и тайни връзки, които разкриват парадоксалното щастие да живееш въпреки трагичната абсурдност на съществуването. Така че причините, поради които четем, са не по-малко странни от причините, поради които живеем. И никой няма право да ни иска сметка за близостта ни с книгите. Малкото възрастни, които са ми давали книги, никога не са ме питали как съм разбрал. Тъкмо с тях съм говорил за прочетеното. На тях, живи или мъртви, посвещавам тези страници. И мисля, че това беше епизода, в който имаше най-много четене. Какво ли не прочетохме? Нали, друг път четем много. Имай предвид, но този път прочетохме доста според мен и това беше важна част от нашия разговор, четенето, по време на разговора. И това винаги го включваме. Имаше и доста слушане. Да. Е, имаше слушане. Но тези права, ако трябва да ги коментирам, са нещо доста опасно, бих казал. Защото вкарването на правата и в четенето е, нали, точно е такава практика на потребителско мислене, да, което, как да кажа, отвътре разрушава акта на четене. Да, той трябва да е свободен, но нека да е без права. Нали?
това е много накратко, защото иначе е много голям разговор. Стига с тези права, насякъде права, аман. Нали, смисъл, искам свободно четене. Ако ми позволиш малко прочит на това нещо, да. Смисъл, горе-долу аз интерпретирам тия права като нещо, което позволяващия орган е ти сам на себе си да позволиш да му правиш тези неща. Права означава някой да ти ги гарантира. Да, просто ти сам. Това не ми харесва. Ти сам си този, който си задава, че имаш тия права. Това всичко на четенето ни гарантира тези права. Говоренето за тези права е потапяне в всичкото на четенето и в припомнянето и актуализирането на тази основна етимологична нишка, която ни водеше тази вечер. А именно нишката между думата liber на латински, която означава свободен, и думата liber, отново на латински, която означава книга. Книгата е свобода. Така. И в някакъв смисъл и свободата е книга, в смисъл, че подлежи на четене, на това специфично взаимодействие. И накрая, в моята последна дума, така ще го кажа, една хубава мисъл на Милан Кундера, която аз не спирам да си повтарям. Животът е кратък, четенето дълго. Добре, и все пак, ако има права, кой ги гарантира? Как ще гарантира правото ми да бутна от един от друго място? Не, да, няма да го приключим тук, защото това е разговор. Искам, не си прав, ще задам с въпрос. Разговора ще приключи с въпрос. Не, Стояне, не си прав, защото това е положение де факто, а не де юре. Не. Хората така четат и ти така четеш. Правата са де юре по принцип. Ма не, в случая те идват феноменологично от естеството на четенето. Айде, кажа един въпрос. Ами кажи, ще отговори на въпроса. Ама аз още съм го задал, много ми е интересно как отговори, преди да съм задал на въпрос. Въпросът е следния. Нали, ако аз имам право да кликна от тук, от там в страницата, как то може да ми бъде нарушено и кой ще го защити? Защо юридизираме текста? Мислиш формалистично? Ми правата ме карат. Нали? Тази метафора през правата е юридическа. И просто искам да кажа, че четенето е свобода, това, което ти каза, и не се нуждае от права. Това е. Иначе е същото. Но просто правата... Нали, се забавен начин да говорим за свободата, не. Но според мен е правата излишен, са начин да говорим. Правата са начин да говорим за свобода тогава, когато хората биват карани да четат и когато им бива вменявано задължението да четат. И отново, ако трябва да се върна върху това, което аз ти давах като прочит, смисъл ограничението при повечето от тия неща идва винаги от мен. Никой не мога ми каже, че трябва да завърша някаква книга. Ама аз се чувствам кофти, като не завършвам някаква книга. Значи имаш свободата, а не правата. Да, защото правата винаги предполага насрещен субект. В случай не е нужен такъв насрещен субект. Няма кой да ми дава тези права. Да, просто казвам, че самоограничението идва поне при мен отвътре и съответно е... Да, бе. Полезно, ясно, това е един акцент. Като мини мантра, не, може да не завършиш книга, това е окей, не си имал момент. В смисъл, това е легитимно начинание. Бре, нека, да повторя, тема... нека да повторя фразата, с която, на която Стоян не обърна внимание. Да, защото тя е много хуманистична и затова държа на истина. Съгласен. Животът е кратък, а четенето дълго. И? Добре, искаш да ти последна думата. Потрети, ако искаш. Ами... нищо, да, разбира се. Няма да повдигаме след това допълнителни теми. Еми, всъщност беше доста интересно. Поне мен беше доста интересно и изключая тази фина дистинкция между четене и разбиране, където не я правим. Остатъка съм очудващо съгласен с нещата, които изговорихме, което обикновено е по-скоро рядко за нашия подкаст. И да се надяваме, че нашите читатели, които сега ни слушат или гледат, просто това е техна характеристика, че са читатели, им е бил интересен или полезен на разговора относно четенето. Тук ще вметна също това, което Стоян каза по едно време. Всъщност в Рацио имаме и книжен клуб. Така че ако се интересувате от четене по някакъв такъв по-социален начин и сте част от нашата общност в Дискорд, вижте в канала ни Илитерацио и съответно се поинтересувайте за следващите ни събития, които ще правим в тази посока. Също така, ако решите да ми подкрепите по някакъв по-практичен начин, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.